нетърпение да започне интервюто. Аз чакам да почне интервюто. Кога ще почнете интервюто? Да. Еми спорта е страхотно нещо. Просто на всяка една възраст, на която си, е хубаво да се спортува. Аз съм спортувала и като млада, като малка, като дете, после като малко по-голяма. Което ми анализирала ли си нещо? Винаги ми е било хубаво да спортувам. Сега изпитвам огромно удоволствие, защото като отида в залата и чувствам някакво предизвикателство. Всички хора са по-млади от мене там, момичета. Но съм сигурна, че аз се справям много добре. Да не кажа, че съм най-добра в никакъв случай, нали? Но много добре в сравнение с другите. А нали трябва често да отговаря? Спортът ти дава много, едно от нещата е невероятната дисциплина. Взаимно уважение. Спорта е възпитание и философия. И начин на живот. Когато вече дълги години тренираш, ти изпитваш абсолютна необходимост да го правиш. Психологическа и физическа. Или иначе как ти не можеш по друг начин да живееш вече. Еми кажи какво да приказваме, маме ти. Това е единствената професия. По единствен начин, никой от други, нали, един зъболекар, един архитект, един какъвто и да е друга професия, пилот, примерно, няма такива измерими критерии. Да каже, аз съм най-добър в света. Само спортиста. Само спортиста може да каже и измеримо и доказуемо. Само той има, какъвто и да е спорт, лекоатлет, борец, боксер или фехтовач, той е световен шампион. Значи той е най-добър. Това го носи всеки от нас, който е бил шампион и е шампион в себе си. И като спре със състезателната дейност, като се хване в някаква професия, той пак иска да е най-добър. Това е едно от най-ценните неща. И отговорен. Възпитава и в патриотизъм, и отговорност към отбора, към екипа, към рода си и към семейството.